Здравейте хора, аз съм Gaming Girl и днес ще снимам тук с Али нашето Minecraft пи оцеляване епизод 2. Кажи здрасти, Али! Здрасти. Изпука ми пръста, нали знаеш? Я твоя. Абе, ще година. Та хора, направихме няколко нови неща, празвихме се и така нататък. Хая. Хая! Имаш много гадни пръсти. Ако дърпаш по-силно, ще ги изпукаш и ги всичките. Хая. Да. Али направи от дупката от крипъра бункер, който не е довършен. И виждам крипър до Али. Крипър има до тебе. Смотан. Чакай да отида да покажа на зрителите никакъв крипър грим до теб. Спаднали си се практика. Ей, събрала си. Паднах у него. Виждам паяк. Къде? Отдолу в минута. Ето вижте какво нещо направи един крипър. А това е. Ауи! Кой ме лети? А може да видиш? Не лети бе на гълчето. Да, да ти е жълчето. Хора, мислиме скоро да се преместиме. Къде? Ако не, ще направим някакси малко по-голяма къщата. Да, по-голяма, защото няма кой да ти се вижда. Виж с мен. Чупиш с меч. Да. Но си зле. Нали? Колко дърва събра да ми дадеш? Много. Не мога да ти го дам. Защо? Защото много има. За какво ти е Ами на имаш цяла гора, може ли да си направиш? Да си направиш, ще си направиш. Ще намери моя гора. Бяла гора. Трябва ли Само пясък? Не, имаме. Ще ни трябва малко, събери. Аз имам 64. А, добре това. Трябва да го сложиш в печката да го изпечем. Ще направя още една така малка къщичка, едната за тебе, едната за мене. Нали става? И ще сме, аз ще съм над бункера, ти ще си там до мене. И ще сме някакви. Ама да си закопаеш мината. Ти ще сложиш просто един дърт отгоре и като искаш да ходиш мината, ще чупиш това и... Хайде отивам да го... Ей, кончето е във водата. Служи в печката да се пече пясък. Чакай се да помогна на кончето. Хайде, конче, излизай. Щупим още едно. Опа, И спадна. гостито ще си излезе. Хайде бе, излизай да покон. Служи в печката. А чакай бе. Айде си! Ма после, нали, ти като паднеш, аз те спасявам. Аз да падна. Какво ще ти да паднеш? Мануела, ти ще паднеш. Пак казвам, аз или ти? Ти, Сигурна си. да. Убедена си.
Еми, виж. И хубаво да стане. Ето като. Ай, ще да го слагам там. М? Ай, ще да го слагам там. Къде? А ти да си направиш къща. Не, трябва да ми стъкла. Аре, ден. Аз как ти помогнах за твоята къща? Слагам колко. Давай още. 10 часа. Да, служи 10. Аз ще ти дам колко. Абе, служи там цели, аз ще сложа едно и толкова се изпоче толкова. Тако няма да отива. Нека си и там. После не може да си измъкнеш. Не ще ти кажа. Али ще сложиш ли още 5 стъкло? 5 стъкло. 5 пясък. Моя грешка. Айде да моля те, ще ти дам дърво. Добре, сега. Добре. Сигурно. Може да убия това кон. Не. Костена. Ябучка, ябучка. По-скоро не. Нямаше седло. Почти съм готова. Къщата нямате нищо особено. Аз съм много тъпа. Ще го знаят. Разбира се. Той ходи да се намери дом. Няма ли да ми намериш ти? А, да. Време само колко. И нямаш много време. По-малко от минута. Не, това е кон. Ето. Бързо убивай я. Аз съм си готов почти с къща.
Добре. Идвай. Ще ми липсва май едно стъкло. Да. Да идвам ли да помагам? Или са прибереш? Бързо бегай, бегай, бегай. Чакай, че дойдем, че дойдем. Нека не идва да го дойдем. Зомби идва към мене, ми бързи дай. Тихо де. Айде, идва като ми изядете, ще си виновна. Бягай, сега ще Ойте, дойде. надам вида, бързо. Бягай към къщата. Ойте един паяк. Почва много да ме тепи. Влизи в къщата. Или ево моята. Влизи бързо. Затваряй бързо, бе. Ух. Има ли зомби? Чакай малко. Стой там. Е така, стой над вратата. Ако влезне, вземи си меча в ръката. Да. И ако влезне, аз... Да ми помогнеш. Па да, аз тук да не съм... Готово, няма да сигурно. Той отиде при твоята врата. Върна ли? Да. Не сега на моята. Излезни в гроб и го почне да го биеш. Какво? Не, стой си. Гледаш работата, няма да излезе гроба. А как ще ми донесеш легло? Лесно. Ай, на 3 излизай, Да, излезе. Арде, хапни храна и ще си напълни сърцата. Не. А за какво ти иначе? Задръж, така. Цепна. Добре, всичко е наред. И това беше от нас. Ние бехме Ади и Емсета.